Събуждате се сутрин и виждате ето това на двора. Каните се да излезете, но от небето изведнъж започват да валят камъни като тези. Решавате да прекарате вечерта на плажа и пясъкът под краката ви започва да свети. Останете до края, защото днес ще ви покажа 14 момента, в които майката природа просто откача. Ако искате постоянно да гледате интересни видеа, абонирайте се за канала. Просто е. Хай сега обаче да започваме. Вулканът в Камчатка. Сигурно по новините сте чули за вулкана, който изригна в Камчатка, а видеата, които се разпространиха в мрежата, са наистина смразяващи. Може би ще си кажете, че сте гледали вече страшно много изригвания. Но повярвайте ми, това тук е различно. Този вулкан в Русия затрупа няколко села с над 10 см пепел и ги превърна в неузнаваем апокалиптичен пейзаж. Някои хора все пак се забавляваха и решиха да си направят пепелни ангелчета. За щастие няма жертви, а само материални щети, защото този вулкан не е от типа, който залива всичко с лава. Той експлодира с невероятна сила и засипа хиляди квадратни километри с пепел. Представете си обаче как само за няколко минути денят се превръща в тъмна нощ. Кадрите, които наблюдавате в момента, са заснети сутринта около 9 часа. Всичко изглежда сякаш вали сняг, но реално това е пепел. Наистина трябва да сме щастливи, че в България и околността няма активни вулкани. Необикновен облак. Сигурно много от вас си мислят, че съм подсилил цветовете на този облак, за да изглежда така уникално, но мога да ви уверя, че кадрите не са докосвани. Този необикновен феномен се появи преди няколко месеца в Китай и беше заснет от няколко ъгъла. Преливащите се цветове като от дъга се получават заради миниатюрни капчици или ледени кристали в по-горните слоеве на атмосферата и слънчевите лъчи, които падат по точния ъгъл. Явлението е изключително рядко, особено в тези мащаби и, както виждате, е наистина красиво. Опасен водовъртеж. Водовъртежите могат да бъдат миниатюрни, като този на вашите екрани, който вероятно е причинен от пукнатина в скалата на речното дъно. Други пък могат да са малко по-големи, като този тук, който между другото може да видим и под вода, благодарение на неблагоразумието на човекът скочил до него. Има обаче такива, от които направо да ви настръхнат косите. Нека видим. Наблюдаваме кадри от Канада на наистина огромен водовъртеж, но най-интересното е, че покрай него се върти лодка. Гледайки тези кадри, аз се питам дали капитанът не се опитва да го избегне и да не бъде засмукана лодката, или просто се приближава опасно близо до този огромен водовъртеж, за да може някой да го снима и да го посне в социалните мрежи за лайкове. Каквато и да е историята, кадрите си остават наистина феноменални и могат да предизвикат страх у всеки. Ледено цунами. Наблюдавайте тези кадри. На пръв поглед може да ви се стори като нормална морска вълна на забавен каданс, но всъщност е малко цунами, направено от ледени кристали. След като дори достигне до брега, то продължава да пълзи бавно и нищо не може да го спре. Вижте сами. Наблюдавайте как кристалчетата минават едно въз друго и сигурно си мислите, че е безобидно, но вижте какво се случва. През 2017 подобна вълна унищожи няколко къщи в Канада. Този феномен се получава, когато повърхността на езеро тъкмо започне да замръзва при ниски температури, но пък в същото време се появява силен вятър, който изтласква този сега замръзващ слой директно към брега. Има, разбира се, и по-мащабни случаи с значително по-големи ледени блокове, но те се получават главно покрай речни корита или пък край по-големи езера, както вече съм ви показвал в предишно видео. Скъпи приятели, може да пазарувате с моя афилиейт линк към Озон. Просто изпишете ozon.bg/clash преди всяка покупка
или го цъкнете долу от описанието. Не ви коства нищо, но така помагате много. За ArDesBG промокода си остава The Clashers. Благодаря ви много за подкрепата. Приближаваща буря. Прехвърляме се в щатите, където е заснет един много интересен облак. Буквално като от филм на ужасите. Наблюдаваме кадри от щата Джорджия, където няколко човека са снимали облак, наподобяващ огромна стена, който бавно настъпва към населените места. Гледката е наистина страховита, но погледнете го и от друг ъгъл. Тук семейство снима същия феномен, където обаче дори има стълбове пара, вдигаща се нагоре. Без контекст, човек спокойно може да си помисли, че нещо пред него гори и стълбове дим се изкачват нагоре. Но всъщност това е вид облак, наречен Аркус, и се среща най-често в Щатите и Азия. Трябва обаче да се съгласим, че майката природа може да е истински страховита понякога. Светещият плаж. Разказвал съм ви преди за биолуминесцентният планктон на Малдивите, който свети при допир, но сега ще ви покажа наистина впечатляващи кадри. Когато същия този планктон попадне обаче в пясъка на плажа след буря, например, се случва ето това. Гледаме как мъж просто влачи крака си на плажа и след себе си оставя светеща диря. Други пък се разхождат дори по-навътре по ивицата и отново пясъкът под краката им сякаш пулсира, като от филма Аватар. Тези момчета са сърфисти и представлението на планктона вътре в морето при разбиването на вълните е още по-впечатляващо. Аз обаче си оставям фен на ето този тук, който след всяко едно докосване направо си засиява. Внимание! Падащи камъни. Няма как да сте пропуснали знаците по планинските пътища, предупреждаващи за падащи камъни. Сега обаче ще ви покажа колко опасно може да бъде едно такова свлачище. Наблюдаваме кадри от Индия, където високо в планината се заражда цяла лавина от падащи камъни. От този ъгъл и далечина изглежда някакси безобидно. Искате ли обаче да видим какво е отдолу? Наблюдавайте внимателно, за да усетите силата и скоростта, с която огромните канари се стоварват и помитат всичко по пътя си. Те падат направо като снаряди в реката. За съжаление има 9 загинали и още няколко ранени. Един от камъните дори успява да удари моста и той се сгромолясва в реката. Наистина страховита гледка. Свлачищата могат да бъдат изключително опасни, като ето това тук. Лавина отблизо. От един тип лавина минаваме на друг, който е също толкова опасен. Наблюдаваме кадри от Юта в Щатите, където огромна лавина наближава скиори. Първоначално изглежда доста далеч. Но вижте какво се случва. Облакът наближава скиорите и ги обгръща, посипвайки ги в ледени късове и снежни кристали. За съжаление, видеото прекъсва на най-интересното, но всички участници в него са добре. Спокойно. Единият пич дори си е разтворил ръцете в приветствие. Пускам ви още едно видео на лавина, която сякаш изглежда на над 10 км разстояние. Вижте обаче нещата как ескалират. Наблюдаваме кадри от Киргизстан, където супер далечна лавина бързо достига до туристи. Виждаме как огромната снежна маса наближава, но човек си стои и сигурно си е казал: той далеч, бе! Ама гледайте какво става. Изведнъж обаче реалността удря, виждаме как снежната маса продължава да напредва с огромна скорост и туриста трябва да заляга зад скалата, за да се предпази. Кефите са на лавини? Ето ви още една. Тази тук също изглежда прекалено далеч, нали? Нещата обаче бързо ескалират и снежната маса достига хората, като вятърът, причинен от нея, дори им отнася палатките. Това, между другото, си е стихия, с която шега не бива. Невиждана градушка. Сезонът на градушките в България дойде. И макар че по нашите ширини не са толкова големи,
отново могат да нанесат щети. По света обаче има истински чудовища. Вижте какво може да причини градушка с големината на топки за тенис. Тези черни неща, които падат, са части от клони и кора на дървета, а колите са пощадени до някъде именно благодарение на тях. Пренасяме се в друга част на света, където градушка изненадва шофьори и то доста неприятно. На кадрите виждаме паркинг с някакво покритие като плексиглас, което реагира много интересно при ударите с следените късове. Шофьорите трескаво търсят заслон от падащата интензивна градушка. Калният вулкан. Някои вулкани по света бълват лава. Други пък, както вече видяхме, покриват всичко около тях с пепел. Има обаче един изключително интересен феномен в Тринидад. Средно на всеки 29 години жителите на малко градче там стават свидетели на ето тази необикновена гледка, която днес се е превърнала в туристическа атракция. Това, скъпи приятели, е калният вулкан Дяволски двор и е наречен така, защото в миналото вярвали, че лукавия излизал изпод земята именно през този вулкан. Когато изригва, цялата местност е разтрисана от леки земетресения, но пък местните са си свикнали. Температурата на бълващата кал е около 30 градуса по Целзий, доста е плътна и с лекота променя местния пейзаж. Намират се хора, които твърдят, че е и лечебна, но спокойно, не толкова колкото тази в Поморие. Кадрите, които наблюдавате, са от 2018, когато беше последното му изригване. Очаква се отново да напомни за себе си около 2047 година. Камъните падат от небето. Моето поколение сега със сигурност си тънаника тази песен. Но знаете, че в The Clashers взимаме нещата по-буквално. Наблюдаваме кадри от Сицилия, където наистина падат камъни от небето и покриват цяло градче. Добре де, не са огромни, както нашата песен намеква, ама все пак. Сигурно се питате, как е възможно да валят камъни? И не, кадрите не са манипулирани. Може да потвърдите и да видите, когато операторът насочва обектива към небето. Отговорът не е буря, която да е вдигнала песъчинки и да ги пръска сега навсякъде. Виновникът всъщност се нарича вулканът Етна. След последното му изригване, може да видите как облакът от пепел и малки камъчета се разстила в небето. Той достига до по-близките градчета и села и буквално ги поръсва с малки вулканични отломки. В България, както разбрахме, нямаме вулкани, но пък имаме изключително красиви кътчета. За тях може да научите от новата ми книга "50 невероятни места в България". Има я по книжарниците, както и онлайн. Може да поръчате от линкчето долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Странните пръстени в небето. През няколко години в интернет се появяват кадри с необясними тъмни и огромни пръстени в небето. Някои казват, че са извънземни. Други пък твърдят, че са много специфичен вид кемтреусове. Преди няколко години се появи един такъв пръстен и над Москва. Изглежда прекалено перфектен кръг, за да е случайност. Местни пък твърдят, че това са насекоми, но те не могат да се движат чак толкова бързо. Още един такъв кръг се появява над щата Монтана в САЩ. Общо взето вече има няколко доклада на един и същ феномен и все още не се знае какво го причинява. Някои предполагат, че е дело на майката природа, което все още не познаваме. Други пък са на мнение, че тези странни кръгове са причинени от хората и страшно много приличат на пушек от запалването на дизелов двигател. Оставям на вас да прецените какви точно са долу в коментарите. Дърво след мълния. В момента наблюдавате кадри на дръвче, което е ударено от гръм и, както виждате, се е запалило отвътре. Дори пламъкът излиза от една хралупа. Понякога, когато гръм удари дърво,
вътрешната му част е по-добър проводник и електричеството минава през нея. Това обаче нагрява соковете, които се разширяват и вдигат налягането в стъблото. Това кара дървото буквално да гръмне, разцепвайки се и да се запали, както виждаме на тези кадри. Имаме още няколко такива примери от света. Това е видео от Калифорния, където виждаме значително по-голямо дърво, но със същата съдба. Лава бомби. Сигурен съм, че много от вас не са чували така наречените лава бомби. Това са горещи скали, изстреляни от вулкани, които при допир с достатъчно голяма скорост избухват и изглеждат ето така. Лавата се охлажда във въздуха и може да приема различни форми, но пък едно е сигурно. Не е добре някой да е на пътя й. Експерти казват, че някои лава бомби достигат до размерите на леки автомобили и през блъсъкът им със земята се пръсват на хиляди по-малки горещи части. Дори да изглеждат черни и стинали, вътре те са нажежени до червено и не бива да се докосват. Това беше за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете по един поощрителен палец нагоре. Пък ако желаете, може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде ето долу под видеото. Абонирайте се за канала супер бързо и лесно от кръгчето с моята снимка тук горе. Пък ако искате, чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което не искате да прахосате, ами да запълните с интересни знания и факти, бързо натискайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!